Владко, лилиите, това са прости хора, Владко, човек. Това са прост народ. Това са прости хора, човече. Лили, Владко, ужас и безумие. Добре ли сте? Всичко наред ли? Всичко наред. Лили, Владко. Какво стана? Не мога да ти опиша просто. Абе, приятелю, така ли се кара, ей! Какво стана, бе, човек?